Хора, сега че го отворим, сега че отворя нещо. Съм направила слайм. Аз съм се изчервила. Хора, вижте го. Вижте тук. Много готино е. Ето го. What the fuck? Само да ви кажа, защото това ми е истинския глас, защото аз съм българка. Аз съм се родила в Германия. И си пускам такива видеа, защото не искам моят глас да се чува. Пишете долу в коментарите, нали харесвате моя слайм е по-добре. Забонирайте се на канала ми, кликнете долу на кампанката и да пропускайте новите видеа. Чао на всички!